мощен трус магнитуд 7 по Рихтер и последващо цунами удариха бреговете на Турция близо до Измир и гръцкия остров Самос. Дълбочината на земетресението е 10 км. В рамките на няколко минути са регистрирани няколко вторични труса с магнитуд около 4 по Рихтер. Земетресението в Егейско море разруши множество сгради в провинция Измир и в курортния град Кошадаса. До момента има информация за 4 жертви. Медиите съобщават за множество ранени. Десетки сгради са срутени или напълно унищожени. Предполага се, че под отломките са затрупани още хора. Особено моля нашите граждани да не влизат в срутените къщи тази вечер. Проблемът в нашия район е много голям. Ще защитим целия Измир. Осигурили сме палатки и мобилни тоалетни. Наши кетеринг превозни средства ще обслужват всички квартали. Нашите граждани трябва да нощуват на открито. Земетресението е усетено и в България, в Пловдив, Хасково, Бургас и в Шумен. В социалните мрежи се виждат кадри на срутените сгради, а според губернаторът на Измир над 20 къщи са разрушени. Цунамито пък засмука лодките на пристанището в Измир. Външните министри на Турция и Гърция си обещаха взаимна помощ, след като двете държави бяха засегнати от земетресението.